Така, значи предното видео го докара до някъде до тук. И това, което от тук исках да кажа, е, че ето това пък канал след върви нагоре е пак от кабела за кабелна телевизия, който отива в банята и така. И сега продължаваме нататъка. И това е хола. Почти празен е. Какво правих тази година? Купих си един шкаф за обувки. Тук има чехли. Тук са обувки. И долу са пак обувки. Тук би трябвало да е ясно кои са тези. Тук това, което правих тази година е, че сложих един плот, за да може секцията да стане нещо като бюро. И преместих рутер и модем тук отгоре върху секцията, да не се в спалнята, че Wi-Fi-то да не ми бръмчи много. Това е такъв надуваем диван, който, когато не ме мързи, го разпъвам, става като легло. И тук си играя някакви гимнастички, като си гледам на този екран, си гледам клиповете, които са за упражненията. И сега това тук е пък балкона на хола. Това е стелаж. С инструменти, което показва, че съм голем работяга. И тази година тук това, което правих, е, че си прекарах ток, като има контакт, ключ за лампа и лампа, такава обикновена фасунка с кружка. Не, че много ми трябваха, ама просто нещо ми се правеше. И тук съм направил, тук малко на тази светлина не се вижда както трябва, но тук е два кабелни канала, а докато на другия балкон след малко ще покажа, там е с един, защото ми свършиха каналите и направих рационализация. И така, тук друго няма интересно. И така, сега отиваме в спалнята. Тук имам едно уредче, на което от време на време се клатя на него. И там вляво на огледалото пък се виждат едни пружини. Когато не ме домързи, значи другото, което правих, тази спалня също съм повдигнал задния край на 10 см и предния край на това. И другото е, че тук телевизора стоеше долу на едно шкафче, сега съм го качил горе на стената. Тук се виждат още два гимнастически уреда, на които, за съжаление, играя все по-рядко. Това е нещо от типа на велоергометър, нарича се Orbitrek. Това е степер. Стъпва си на него и така. Иначе шума, който се чува, е от комшиите, които тази година не спряха да бръмчат и да работят. И тук на този балкон, тук малко да видите отсреща на блоковете, панорамата.
Тук също извеждах ток. И тук зад легените се виждат контакта, долу разпылителната кутия и лампата. Като всъщност тези външни инсталации съм ги правил за по ден и половина някъде, дори и 2 дни. И това е всъщност като цяло за къщата. Друго интересно няма. Ето тук успявам да се снимам и аз. И така.